Здравейте, аз съм Пламен Герганов и ви представям този модел пъзел, който направих от шперплат за сега. За в бъдеще бих могъл да пробвам и дърво, ако намеря подходящото със същата дебелина, което да го изработя. Изрязването е прецизно с специален много тънък нож, ръчно се изработва. Покритието е ленено масло и восъчен финиш, финно шлайфане и е подходящо за деца на всякаква възраст или възрастни хора като подарък, е доста оригинално и е приемливо. Ако имате интерес, свържете се с мен, ако не е налично, ще ви го изработя в същия вид, който го виждате на видеото.